загубихме спечелен матч. Не е загубен равен, но за нас това е все едно загуба. Тежко ни е на всички. Стана вече наистина доста. И всекото и да кажем, ще бъде излишно. Говори ли с футболистите? Попитали, потърсили им отговорност, голът 2 на 0, до сега беше проблем карването на голове. Сега допускате, след като водите 2 на 0, да ви изравни. Говорим сега, има време, ще промислим тази вечер и ще видим, утре други ден ще видим. Какво ще правим нататък? Какво значи какво ще правим? Мислиш някакви кардинални промени ли да правиш в отбора? Точно за това ви казвам, че утре ще видим. Като промислим, като приспим, ще имате по-голяма яснота. Смяташ ли, че това не е само въпрос на неумение и на голяма доза мал шанс, защото един удар от 40 метра лиши Левски от 3 точки? Сега да си говорим, да се оправдаваме, че имаме двама контузени вратари и че вратаря прави вече трети път грешка, ще бъде излишно. Просто е, че ние можехме да решим матча още преди това и не трябва да допускаме това нещо да се случва. Смяташ ли, че смените бяха удачни? Защото поне на мен ми се струва, че като че не бяха най-точните. Това са футболисти, които има на пекет. Имаме 5-6 контузени футболисти, които не се знае кога ще се завърнат. А пардон, след матча при директното изречение каза, че някои футболисти или са много умрени, или трябва да започнат да играят. Не знам какво трябва да се разбира от това. Вижте, в момента Левски не е готов, ако трябва да си говорим, да играе сряда събота. Виждаме, че след 60-та минута отбора отпадна физически и позволихме на Локомотив Пловдив така да се пренесе в нашата половина. А казвам, не искам да се оправдавам, не искам да определени конкретни причини точно да ви казвам или да фърля вината на един, двама, трима или петима или на цели отбор. Това е отбора. Мисля, че всеки дава това, което може, но за момента това са възможности на отбора. Херо беше днес на стадиона, някакви преговори вече мислили се или треньора продължава се така да е 100% кредитно доверие? Че казах ви за сега, няма да чуете нищо. Първо трябва да премислим, да видим как са нещата.